Добър вечер! Още не съм казал нищо. Благодаря, между другото, за това посрещане. Дами и господа, добре дошли на сцената на City Stage. Добре дошли на Рацио. Аз отново съм Петко Желязов. И днес ще си говорим за един много специален клон на фотографията, астрофотографията. Това е изкуство, което в последните, може да се каже, около стотина години, ни дава един поглед към Вселената, какъвто не сме очаквали през цялата хилядолетна история, че ще имаме. И действително ни разкрива Вселената в своята необятност, с цялата си красота, и успява да вдъхнови всички нас да продължим да гледаме нагоре. Всъщност гледането нагоре се е случвало още от зората на човечеството. Взирали сме се към звездите и небесните тела и сме се опитвали да ги интерпретираме и да ги разбираме по своя си начин. Тогава, гледайки към небето с невъоръжено и необременено от науката око, сме виждали какви ли не странни неща. Митовете на паниютите, например, това е индианско племе в Северна Америка, са считали, че звездите са рожба на любовта между Слънцето и Луната. Луната, която обичала вечер да танцува със своите деца звездите, преди да бъдат те изядени на сутринта от своя баща Слънце. Като баща на две деца, някак си проявявам разбиране. Или пък легендите на степните народи, към които така, нашия народ също може да се каже, че принадлежи, които са считали, че небосвода е една огромна юрта, която покрива цялата земя, а звездите са просто дупки в палатката, общо казано. И всички тези красиви истории са били съпроводени и с най-ранните ни опити ние да се опитаме по някакъв начин да запечатаме това, което виждаме. В последните години бяха направени редица открития от археолози в по-известните пещери, като пещерата Ласко, например, където досега, считани за изображения на животни и ловни сцени, се оказа всъщност, че много от тези изображения всъщност представляват една репрезентация на небето и на съзвездията. Включително, конкретно в пещерата Ласко, може би се вижда най-ранния пример на каза човек, който може да кандидатства за наградите Дарвин. Тя представлява един воин, който седи паднал до едно убито животно. Най-новата интерпретация показва, заедно с изчисления, кога точно е нарисувана и датирана, се оказва, че това всъщност е изображение на един млад човек, който е поразен от току-що паднал метеорит. Така че, да, какъв е шанса наистина? Така че може да се каже, че изкуството ни е да наблюдаваме небето и да се опитваме по някакъв начин да го съхраним с времето, съществува от близо 40 000 години, като сега в последно време с развитието на технологиите и започвайки съвременната епоха, датирайки от 1840 година, когато е направено първото изображение на Луната с дагеротип, до ден днешен, където съвременни телескопи, апарати като този, пресъздават изображения, които не можем да видим дори и с нашите очи. Та именно върху този процес днес ще обърнем внимание, като събитието ще протече по следният начин. Първо ще чуем една лекция с така сериозна практическа насоченост към всички вас, които се интересувате към този вид фотография. И в последствие ще проведем една дискусия, където ще адресираме всякакви ваши въпроси, така по-общи или пък по-специализирани с хора, които конкретно се занимават с това изкуство. И за да направите това, да ви напомня, сайтът е sli.do с хаштаг Astro. Започваме първо с по-информативната част. Започваме с Ганчо Ганчев, който и преди е бил гост на наши събития, където сме говорили за звездите. Ганчо е професионален астроном и астрофотограф. Завършил е в Франция астрономия и в последствие астрофизика в Софийският университет. Нашите гости за дискусията мисля да представя непосредствено преди това. И сега, за това, за което сте дошли, моля за аплодисменти за Ганчо Ганчев. Ганчо, заповядай на сцената. Здравейте на всички! Благодаря още един път на Рацио и на City Stage, че ми приеха. Тук вече ще си разкажа, както се казва, моята краста. Комбинация от това, което професионално правя и любителски комбинирам с любовта към фотографията, пътешествията и, както споменахме преди малко, да запечатаме един момент, който сме видяли някъде.
и особено един момент, който сме видяли на небесата. Първо да покажем колко всъщност малко знаем и малко виждаме, колко сме слепи. Общо взето виждаме ето само тази малка част от спектъра на светлината, само видимата част, цветовете между синьото и червеното. Всичко останало ни трябват различни специализирани апарати и телескопи. Тук виждаме радиотелескопите, а в лявата част имаме и самите сателити и телескопи, които сме изпратили в орбита и наблюдаваме вече от останалата част на електромагнитния спектър. Всеки от нас вече има един телефон, дори два. Някой път не ни стигат да направим едно селфи. Но с телефон в момента е малко по-сложно да се направи така истинска астрофотография. Има възможност за астрофотография. Ще видим какви са различните видови астрофотография. Бърза, бавна, как може да обработим нашите снимки. Последно време компании като Google, като Apple използват много мощни софтуери да усилят, така да кажем, сензорите, които ползваме и да направим дори снимки на Млечния път и на Луната. Но аз главно ще наблегна нали, на заснемането с фотоапарат. Първо трябва да сме добре ориентирани, да знаем откъде ще снимаме, къде е нашето място, което ще изберем. Да знаем географските посоки на това място, да знаем най-важното, разбира се, севера. Всеки телефон вече има и GPS, и виртуален компас, който може да ни помогне за това. И след това, самия обект, който ще наблюдаваме на небето, каква е неговата височина? H. Тук се набелязва. И Z, тук пък е зенитното отстояние. Това е на колко градуса се намира обекта от зенита, от най-високата точка над главата ни. Това са основните координати, които ни трябва и азимут. Тоест, дали обекта се намира почти на юг, на запад, на север. И с тези координати вече можем да боравим и да се ориентираме дали обекта ще залязва, ще изгрява. Също нещо много важно и, за съжаление, все по-разпространено е светлинното замърсяване. Светлинното замърсяване какво е? Ами като се намираме в голям град, примерно София, всички лампи, всички билбордове, афиши, реклами ни пречат да видим всъщност истинското нощно небе, дори да видим въобще Млечния път. Много малко звезди се виждат всъщност от София и основно планетите и Луната може да се видят. Ето на този сайт може да отидете и да намерите примерно вашето село или вашето любимо място в планината, да видите колко надалече се намира от светлините на големия град и там вече на по-тъмните места става вече за по-хубави снимки, дори само за наблюдения с очите, за наблюдения и на падащи звезди. Знаем, едни от най-известните потоци са персеидите, които се случват около 12-13 август месец. Това е всъщност една от първите снимки, която направих с първия ми фотоапарат, първия такъв рефлексогледален фотоапарат през далечната 2006 година, снимка на Луната от балкона. Купих фотоапарата и веднага насочих фотоапарата към небето. И няколко дена след това, със същия фотоапарат и този път на статив, малко по-дълга експозиция, се вижда, че горе-долу това мъгляво, тъмно нещо е Млечния път. Снимано август месец, лятото обикновено се вижда много добре, от едно село малко далече от София, да кажем 50 км. И така всъщност започнах. Така започна и моята любов към небесната фотография. Исках да снимам все повече, все по-далечни обекти, все по-сложни, да имам все по-добра техника, която ще ми позволява след това да изкарам по-добри снимки, като тази. 10 години след това, след тези снимки, успях с подобен фотоапарат на статив да получа малко по-детайлна снимка на Млечния път или по-точно на централната част на Млечния път, като това е снимка снимана от южното полукълбо. Тоест, по този начин не може да видим Млечния път така над нас в България и се вижда дори различни детайли и мъглявини в самия Млечен път. И базовата астрофотография, просто ни трябва фотоапарат с обектив,
По-добре да е широкоъгълен, примерно 18 мм, 15 мм, каквото човек може да си позволи. Вече повечето нови фотоапарати, ето като този, който съм показал тук, имат такова въртящо се екранче, което много помага и през нощта, но и ако снимаме нагоре, примерно да си гледаме образа много спокойно в екрана, във всякакви позиции. Също е добре човек да има едно жило, това също се продава като аксесуар, като кабел към фотоапарата, за да натискаме без да вибрира фотоапарата по време на снимката. А и вече всеки модерен нов фотоапарат може и да се контролира изцяло от смартфона, от различните апликации на различните марки. Знаем, известните марки са Canon, Nikon, Sony, всички от тях вече, със всеки от тях може да се снимат такива снимки на Млечния път и на Съзвездия. И както казахме за светлиното замърсяване, ето така изглежда Млечния път, както бихме го видяли от София. Тоест, няма го. А така изглежда на 30 км от София. Само на 30 км от София, малко зад Витоша, с една малко по-дълга експозиция, вече виждаме достатъчно много детайли в нашата галактика Млечния път. Разни мъглявини, основните съзвездия може да разпознаем и, както казах, основните метеорни потоци може да се видят, дори и по-слабите метеори, които минават, може да се видят и да се хванат в фотоапарат. Насочвайки фотоапарата на различни места към небето, няколко пъти на нож, имаме повече шанс да ги видим. Следващия етап, качих фотоапарата отгоре на телескоп, на гърба на телескоп. Нарича се пигибекинг. Все едно, като едно прасенце, дето сме го закачили отгоре на камерка. И снимайки с помощта на големия статив на телескопа, ето тук пък се вижда съзвездието Орион. Това е един кадър. И това вече доста хора го ползват като по-високо ниво астрофотография, да кажем. Друго, което много лесно човек може да направи, може би сте виждали такива снимки на трейлове или на следи от звездите. Насочвате фотоапарата към полярната звезда, към северния небесен полюс, оставяте го да снима няколко десетки, стотици кадри и като ги наслагате, получавате тези кръгове. Все едно получаваме движението на нашата Земя около оста си, а не движението всъщност на звездите по небето. С старите фотоапарати с лента можехме да оставим и фотоапарата 5-6 часа и това да е единствения един кадър, който ще получим накрая, но с дигиталните фотоапарати е по-добре да правим отделни кадри и да ги съберем след това. Ако се отстраним леко от севера, получаваме пак такива черти, все по-дълги и по-дълги, като се отдалечаваме от полюса. А всъщност, като се насложи и светлината от страничните обекти, ето тук 20 астрофотографии в действие, цялата светлина от техните челници, от лазерите, от всичката техника, която тук е ползвана цяла нощ, е насложена в една снимка и осветена, и фаровете, разбира се, на колите. И тук виждаме дори разграничаването между ето, северната част на небето и започва и южната част. Ето същия кадър с същата компания. Тук това главно са челници, които са минавали цяла нощ. Друго нещо, което човек може да си играе, може би е малко по-сложно и защото казах, нали, не трябва да се пипа фотоапарата по време на експозицията, не трябва да има никаква вибрация, защото това са дълги експозиции, 5, 10, 20 секунди, трябва да отворя на блендата. Това е снимка, която направих с широкоъгълен обектив, но вари обектив. И по време на 20-секундната снимка много бавно завъртявах обектива, за да зумвам върху нея и се получава един такъв ефект, като навлизане в светлинна скорост на космически кораб. И тук все пак има малко вибрация, но ако човек е доста добър, ще се получи такъв много интересен ефект. Друго нещо, което много лесно се снима, освен метеорите на небето, е Международната космическа станция. Има няколко сайта, които може човек да консултира кога тя минава над нас. И тук е дълга експозиция на космическата станция, която минава пред полярната звезда. Аз просто си сложих фотоапарата пред полярната звезда и изчаках тя да мине в кадъра, защото знаех кога точно ще мине. Също човек може да си играе да прави панорами на околността около себе си. Ето такива игри с различни знаци, табели. Както денем
човек може да играе с пейзажи, с градски обекти, така може да ги интегрира и в нощната фотография, в астрофотографията. Тук виждаме едно хало на Луната, също, нали, в преден фон е хотела, който спах. Примерно. Просто излязох навънка и почнах да снимам. Една мозайка на слънчево затъмнение, която е всъщност няколко кадра през еднакви интервали на цялата фаза на слънчевото затъмнение и след и в едно. Ето една снимка на един метеор, сниман близо до София със съзвездието Орион. Един лазерен лъч, където колегата до мене показваше различни обекти на небето и като се държи малко по-дълго време, се наслагва тази светлина и се получава ето такъв интересен лъч, пак един метеор. Всякакви обекти може да се включат в преден план, това е така по-интересна снимката да стане, отново Международната космическа станция. А тази снимка малко така не изглежда нищо, като първите снимки изглежда, защото съм е сложен тук, ами защото това е снимка, която направих по време на полет. Това е един полет, който прекосяваше Атлантическия океан и докато всички вече заспиваха и стюардесите прибираха вечерята, аз вадих ето това животно от седалката, добре, че не ме арестуваха, и фиксирах по някакъв начин статива между масичката, стола и себе си, не дишах 10-15 секунди, пуснах експозицията и това излезе, това е снимка на Млечния път, по време на полет, който се движи с 1000 км в час и разбира се рисковете на турбуленцията. Имаше няколко кадъра, които бяха въобще такива зигзагове, различни мозайки. Това е успешният кадър, който беше така интересен чалендж. Също нещо, което е доста вече разпространено, таймлапс фотографията. Това са няколко десетки, няколко стотин кадъра, може да се снимат с часове и да се насложат след това да стане като клипче. Може би тези клипчета ги видяхте в началото в презентацията. Повечето от тях са правени тук от Европа и човек може да ги забърза, да забави, точно да се види движението на въртенето на Земята. И там много лесно също се видят и метеори, когато минават. И да се добави музика, ефекти. Наистина много, много така човек има голяма свобода. Най-важното е пак да си избере човек мястото, достатъчно тъмно място, ето като тук, да се вижда добре Млечния път, да си избере каква техника му трябва, широкоъгълен обектив, задължително статив, живо, програмиране на самите кадри и после апарата той сам си снима, какъв интервал се избира, това може да го говорим в дискусията и след това обработката на самото филмче. Ето един пример на нощен таймлапс, като тук. Хем се виждат хората, които излизат и влизат в обсерваторията. Хем тук е посока юг, а и това цялото движение на облаците е много силно, защото пък тогава духаше много силен вятър. И се получава много такъв интересен ефект, когато мине такъв малко по-бърз облак. Това са примерно снимки около 3 часа и всяка снимка е 20 секунди. Същото нещо получено, ако се снима към полюса, и виждаме това въртене на Земята около оста си. Предния план също е интересно човек да си избере нещо по-оригинално. Ето го Млечния път, тук пък залязва в това клипче. И имаме два вида, да кажем, стативи. Ето основния вид статив, алтазимутален, този, който мърда горе-долу, ляво-дясно. И да кажем астрономическите стативи или астрономическите монтировки, които пък са насочени, едната им ос е насочена към полярната звезда. И това движение, което го видяхме на клипчето, същото нещо го прави и телескопа или фотоапарата на такава глава и следи и води перфектно по звездите или по обектите, които ние искаме да снимаме, защото в противен случай ще избягат от полето. Ето това нещо, което е на картинката, и тук една малка глава се монтира върху статива и вече самия фотоапарат има възможност да следи много по-дълго време звездите и много по-дълги кадри да станат с различни, разбира се, параметри, които може да се вкарат. И това е наистина много лек начален сетъп, с който човек може да пътува дори в планината.
и да получава ето такива кадри, където тук кадъра вече не е 20 секунди, а е 2 минути, но не са мръднали звездите, защото водим по тях. Как се вижда това? Ами защото пейзажа тук пък е размазан, той е мръднал. Самата глава е следяла по звездите, а не по предния план. Също подобен кадър, където пък се виждат три галактики, Млечния път и другите две мъгляви петна са Магелановите облаци, снимани пак от Южното полукълбо. С още по-добро водене и с още по-добра техника, по-голям телескоп, колкото е по-голям фокуса, толкова по-трудно ще ни е воденето. Любители, инженери, астрофотографи успяха и успяват да снимат Международната космическата станция дори пред Луната или пред Слънцето. Преди няколко години, още когато имаше совалки, един колега от Франция успял да снима за 0,8 секунди преминаването на Международната космическа станция пред Слънцето, заедно с совалката Discovery. А това не е снимка от космос, а снимка от пак един такъв астрофотограф с много голям зум, е успял с много голям детайл да снима отново станцията и не само станцията, ами астронавт, който е навънка и в момента работи на мисия. С толкова детайли. Просто е направил клипче на станцията, която преминава с много силно увеличение и след това, след обработка, видял толкова детайли. Да, обаче не винаги е така. Снимайки с телефона суперлуната или синята луна или каквато и да я наричат медиите, повечето пъти сме разочаровани. Просто обективите на смартфоните са обикновено много широки и с много малък фокус, няколко милиметра. Затова и не виждаме същото нещо, което виждаме и с очите си. И ни трябва малко по-мощна техника, малко по-големи телеобективи. Разбира се, и цената в астрофотографията е пропорционална. Колкото по-добри и цветни и детайлни снимки искаме да правим, толкова и по-скъпа трябва да е техниката. Не е като в стандартната фотография. Това е примерно една снимка от ръка на Луната. Тук сме вече на 200 мм фокусно разстояние и с малко обработка, малко фотошоп да се подсилят цветовете, се получава нещо такова интересно. Вече сме на 500 мм, почваме да виждаме кратерите на Луната. И тук сме вече на над 1 метър фокусно разстояние. Вече снимаме Луната с фотоапарат, обаче фотоапарата е сложен на мястото на окуляра в телескопа. Телескопа играе ролята на нашия обектив вече и може да видим все повече и повече детайли. И това е кадър, не сниман в орбита около Луната, а сниман от Земята. Отново от любител, с фокусно разстояние 5, 6, дори 10 метра, с различни оптики. Снимал е едно клипче от няколкото хиляди кадъра. Той на око е прегледал всички тези кадри, взел е най-добрите, средните и е получил ето такъв детайл на Луната. И виждаме кратери от няколко десетки метра диаметър дори на тази снимка. Снимка на пълното лунно затъмнение от миналата година. Това също е снимано през телескоп. Доста ефектна снимка също може да се получи, задължително с статив, разбира се. Снимка на пълно слънчево затъмнение, което направихме с една експедиция 2017 година. Специално отидохме до САЩ да снимаме събитието. Имахме само един прозорец от 2 минути да нащракаме всичките снимки. Ето с тази техника. Ето я, същата техника и аз седях като с два пистолета и едновременно гледам и штрак-штрак-штрак-штрак на жилата. Колкото се може повече снимки, толкова по-добре. Трябва да се уцели момента. Ето я тази глава, която отново трябва да следи Слънцето, без да бяга от полето и задължително, разбира се, слънчеви филтри, за да пазим техниката и очите си. Както се казва, Слънцето се гледа само два пъти. Един път с едното око, другия път с другото и баста. След като свърши пълното слънчево затъмнение, за 10-15 секунди трае фазата на диамантения пръстен. Може би се вижда защо се нарича тази фаза, където Луната вече излиза от
пред слънцето. Може човек малко да си поиграе след обработката на слънчеви затъмнения. Слънцето отделно може да се снима, разбира се, всеки ден, когато е възможно да се видят слънчевите петна, ето тези черни петна, които се виждат, това е в бяла светлина. Отделно с малко по-скъп и усъвършенстван филтър може да се снимат и избухваните, изригванията на повърхността на Слънцето и самата му грануация. А това долу дясно, тази бемка на Слънцето, е всъщност планетата Венера, която направи пасаж пред Слънцето 2012 година. Също направи това и планетата Меркурий миналата година. За композиция може да говорим много. Ето планетата Венера често се среща с Луната, планетата Юпитър също, Марс. Тук виждаме планетата Юпитър и Венера. Венера, между другото, се наблюдава сега, всяка вечер след зале Слънце, ярката точка. Това всъщност е снимката на планетата Юпитър. Тази планета в дясно е снимка на любител, не е снимка на Хъбъл. Отново много добра обработка на любител с доста сериозна техника. Тук може би това е клипче, не знам дали може да се пусне като анимация. Ако не, няма значение. От такава сурова снимка и такова сурово клипче, всъщност след много обработка, хората изкарват такава снимка на планетата Сатурн с толкова много детайл от техния двор, с техните частни обсерватории, които имат. Минаваме на фаза телескоп. Ето всичките тези кабеляции, адаптери и всички други неща. Трябва всяка нощ да ги монтираме, да ги калибрираме и след може би час-два монтиране ще сме готови вече най-сетне за снимките. Има доста, да кажем, астрофотографи, любители астрофотографи по света, вече в различни асоциации, клубове, може би няколко десетки хиляди са, защото техниката последните 10-15 години стана много достъпна, а и по интернет всъщност се разпространява това, да кажем, хобби. Снимка на комета. От време на време идват такива обекти малко по-ярки и може да ги снимаме с нашия телескоп. И тук съм дал вече няколко примера, които съм снимал с моя телескоп, с моя лична техника. Мъглевината в Орион, може би ви е позната. Сега се вижда зимата. Може би най-известната и най-лесната мъглевина за снимане, най-ярката. Доста любители почват от нея или от галактиката Андромеда. Мъглевината в Трифида, като червения цвят, като гледаме, обикновено означава повече излъчване във водород. Водород алфа, там се случват процеси на звездообразуване, а синьото и зеленото е повече кислород. Мъглевината на каската на Тор. Ако някой види каската на Тор с ушите, тези по-известните мъглевини си имат такива специфични имена. Мъглевината на сърцето, малко тематична покрай тези дни, сърцето и душата, има още една мъглевина до нея. Като тази зелена линия всъщност става все по-голям проблем, както слънчевото светлинното замърсяване. Това е сателит, спътник, изкуствен спътник, който орбитира нашата Земя и е минал през кадъра. А защо е зелен? После ще разберем. Но всъщност има доста случки така да мине един сателит и снимката някой път да е неизползваема, защото е минал точно в центъра на кадъра. Тук само един черно-бял кадър съм оставил, понеже е сниман с друг вид камера, не точно фотоапарат, на мъглевината в Калифорния. И Калифорния, ето я и цяла Северна Америка, заедно и с Мексиканския залив, намираща се в съзвездие Лебед. Мъглевината Круасан, мъглевината Гира и мъглевината Вуали, изток и запад, където тук съм направил малка мозайка, те всъщност се намират малко по-далече. Това са остатъци от избухване на свръхнова звезда. Също лятото могат да се снимат. Показвам няколко примера, защото може да види човек колко разнообразни обекти има всъщност на небето и може да започне дали да снима Луната, дали да снима Слънцето, дали директно да снима и мъглевини и галактики.
И за да изкараме тези цветове, тези детайли, просто ни трябват часове и часове и часове наблюдения и снимки, и след това ще видим и самата обработка как трае. Може човек да му харесва да снимат и купове от звезди. Ето това е известният куп М13 в Херкулес и още по-известният куп, който сега се вижда и зимата, Плеядите или седемте сестри, които са се родили заедно. Има и така наречените планетарни мъглевини, защото изглеждат отдалеч като планети, но всъщност не са. Това са мъглевини, които са остатъци на звезди тип Слънце. Нашето Слънце, всъщност, като издиша, като му свърши живота след 4-5 милиарда години, отдалеч изглежда така. В центъра едно нагорещено ядро и около него всичките му изгорели газове, различни цветове. Това е пък мъглевината Ескимос с големия нос в центъра. Това е една от първите снимки, която направих пък с специализираната камера. Ние използваме такива камери, които се охлаждат. Охлаждат се, за да имаме по-малко шум на кадъра и да имаме и по-голяма чувствителност. Всъщност тези камери с техните чипове са малко по-чувствителни, дори на някои обекти като мъглевини, доста по-чувствителни от стандартните фотоапарати, поне за сега, поне технологията е такава. Може би най-известната и най-близката галактика до нас, галактиката Андромеда. Отново снимка с телескоп и около един час снимане, няколко кадри отделни, насложени след това софтуерно, за да се получат толкова детайли. И тук вече този обект е още една спирална галактика като нашата, обаче тук обектът е сниман 5 часа. Почти цяла нощ може човек да снима един обект, дори няколко нощи и след това наслагва различните кадри, за да се получат всички тези детайли в спиралните ръкави. Разбира се, нещо много важно, което може би е ясно, фокусът е много труден да се получи и с фотоапарат и обектив, и с телескоп. И това още в началото на снимките и в началото човек, като почва да снима, трябва да внимава всичко да е на фокус, звездите да са много малки точици. Тук може много малко се вижда, но тези малки мъгляви петна в центъра са всъщност цели галактики. Това са галактики, които се намират много-много далече от нас, на десетки милиони светлинни години. Ние сме хванали тази светлина чак сега и отново снимката е над 3 часа, за да се получат въобще да излезе нещо на самия кадър. Всичко това го обяснявам и показвам различни примери, цветни картинки. Всъщност човек може само това да прави. Може да си прави цветните картинки, да си подобрява техниката, да си обработва, да снима, да колекционира обектите на небето. Галактики, мъглевини и да си каже, ето от този списък съм снимал това, това, това. Но всъщност може и да добави към това и да прави нещо повече към тези астрофотографии и това и правят някои любители астрономи, любители астрофотографии, може да ги наречем и професионални любители, защото те не са завършили астрономия, а просто имат достатъчно добра техника, че да изкарват такива кадри, които биха могли да помогнат на астрономите. И те всъщност много помагат, защото астрономите имат много малко всъщност професионални телескопи. От 2 метра и нагоре, говорим за големи телескопи, те са всъщност много малко на брой, а ние искаме да наблюдаваме много обекти на небето и то всяка нощ. Нямаме достатъчно телескопно време, както се нарича, а и много скъп. Примерно телескоп на Чили, който е 8 метров, един от 8 метровите там в Чили, наблюдателното време струва 1 евро на секунда. Тоест, ако нещо сгрешим или се забавим с програмата, или просто нещо не се случи, другия след нас чака, или друг обект чака и няма как. Просто има задръстване от обекти, които трябва да се наблюдават. Пример от открития и нещо, което ще помага и на всеки човек, една комета, която е открита миналата година от украинският астроном Борисов. Като тук виждаме, че звездите са чертички, защото той самият телескоп и самата камера са водили по самата комета, за да видят повече детайли. Ето кой човекът с скромната си техника.
в Украина и все повече любители, както казах, си правят в задния двор една малка къщичка, една малка частна обсерватория с отварящ се покрив и лека по лека я усъвършенстват, купуват си нова техника, нов софтуер, все по-голяма камера, по-голям телескоп, за да виждат повече детайли. И ето, че той си ползва и техниката за такива професионални открития, помага и за публикации. Друг пример е откритие на астероиди. Говорихме скоро за такива астероиди, които са опасни за Земята или минават много близо до нас, а ние познаваме всъщност по-малко от 20% от тях. И такива любителски телескопи, по-малки телескопи, ще ни помогнат да открием повечето от тях, да ги наблюдаваме и да ги следим най-вече. Всяка нощ да ги наблюдаваме. Един сайт, който всеки може да се запише, всеки с фотоапарат и обектив или телескоп, може да наблюдава променливи звезди. Звезди, които си променят блясъка всяка вечер, или всеки месец, или всеки час. Има много различни видове. Ето само тези всички червени кръгчета в галактиката Андромеда са маркирани като променливи звезди и всяка вечер трябва и може да се следят, да се направят кадри на тях. И това много любители по света вече го правят. Ето на този сайт. Един колега от Франция, който от любител стана почти професионалист в почти пенсионна възраст. Общо взето той с неговата лична техника от къщи наблюдава звезди, около които се смята, че има екзопланети. Планети извън Слънчевата система. И правейки тези така наречени криви на блясъка, на блясъка на звездата, които гледа, има едно малко намаление на блясъка, дори една хилядна от блясъка на намаление, пак ще го хване. И по този начин той вижда, че около тази звезда всъщност има планет или планети. Някои се знаят, другите първо се откриват от любители. Друго нещо, което мога да покажа, е наблюдение на свръхнови звезди с снимка на един колега от България в други галактики. Всъщност наблюдаваме галактиката така както е и някоя нощ виждаме една много ярка точка от самата галактика. Това е една свръхнова звезда, която е избухнала ето там много далече. И някой път любителите наистина ги откриват преди професионалистите. Един доста сериозен любител също, с голяма техника, пък е наблюдавал ето отделни полета на небето. Това е снимано от професионален телескоп, това е от неговия. Тук може би много малко се вижда, едно зелено мъгляво петно. Той всъщност е открил нова мъглявина. С неговата техника открил няколко нови малки мъглявини, които досега дори не са наблюдавани, не са каталогизирани никъде. И е получил името, нали, неговото име на тези мъглявини. Същото и за комети и за астероиди. В свободното си време пък прави такива снимки. С неговата техника, която тази снимка му отнела 20 часа, а тази снимка му отнела 65 часа. Насъбрано на няколко нощи. С много-много точен виждаме фокус в различните филтри, с много сериозна обработка и, както казах, колкото е по-сериозна техниката, толкова повече и картинките след това се виждат, че са много детайлни. Има, примерно, едно събиране от фотографии. Те се занимават, нали, обикновено с фотографии или с друга професия, инженерство, пък те отделно популяризират чрез астрофотографията астрономията. По света ходят, заснемат различни интересни кадри с различни пейзажи и чрез астрофотографията показват много интересни кадри, които виждаме след това в интернета. Ето това е едно от събиранията. Светът през нощта се нарича и събира много известни астрофотографии и фотографии. Разбира се, за да практикуваме астрофотографията, трябва да сме навън цяла нощ и трябва да сме доста добре екипирани, дори през лятото. Ето така изглежда подготовка за пътуване или експедиция за слънчево затъмнение, а така изглежда подготовка за всяка вечер по астрофотография, преди да сложим всичко в колата, в отделни кутии, зипове и така нататък. И след това да имаме поне 2 часа монтаж, калибрация и фокусиране, докато не дойдат облаците, съберем всичко обратно в багажника и се върнем вкъщи, което обикновено се случва.
Или съберем всичко обратно, всичко по кутиите, всичко в колата, поглеждаме и нагоре, всичко се изяснило. И после обратно. Доста често се е случило такова нещо. Има и случаи, в когато всичко сме взели, всичко е готово, всичките аксесуари, слагаме всичко, нали, на терена и се оказва, че сме забрали статива. И нищо не може да се прави. И после отиваме на втория метод, който е по-леката конфигурация. Искаме да снимаме дълго време, дълги експозиции, за да хванем повече детайли, повече светлина. Защото всъщност, гледайки кадри, примерно ето 5 секунди, в сравнение с 30 секунди, не само, че виждаме повече обекти, ами виждаме и повече детайли, по-контрастно, повече светлина. При мъглевините е още по-явно, ето мъглевината в Орион, виждаме само звезди в началото, след това все повече детайли се появяват. Галактиката Андромеда, може би най-лесният обект за заснемане през телескоп, ето 30 секунди, 5 минути, отделен кадър. Един кадър, който е пак около 20 на секунди на статив с фотоапарат и 5 минути. Да, имаме повече детайли, повече светлина, обаче тук какво ни пречи? Ами нямаме водене. Не се водим по звездите и всичко е размазано. Затова има нещо като, да кажем, калкулатор или човек може сам да си го тества, да си го прецени. Колкото е по-широк обектива или колкото е по-малки милиметрите на обектива, толкова повече може да си позволим дълга експозиция. Примерно 20 секунди, 30 секунди с стандартен фотоапарат. Вече колкото е по-дълго фокусното разстояние, толкова повече трябва да внимаваме и в един момент ще ни трябва и самото водене по звездите, по обектите. Тук има една таблица, примерна, но има едно правило, което се нарича правило на 500, делим 500 на фокусното разстояние и получаваме каква максимална експозиция в секунди ще може да си позволим. Като аз не съм много съгласен с принципа на този триъгълник, но най-вече трябва да знаем колко секунди трябва да снимем, колко време. Дали ще снимаме Луна за една 500 от секундата, дали ще снимаме една галактика 5 минути. Колко ще ни отвора на блендата, обектива, за астрофотография, повечето пъти възможно най-отворено. На обектива възможно най-отворената част. И след това нещо като гейн, като чувствителност, зависи хора така ISO, ASA, както са във филмите, се нарича, се добавя след това на самата снимка, за да получим тези детайли, тази светлина, която сме акумулирали толкова дълго време по време на снимката. Различни видове на монтаж, казахме, ето един телескоп и отгоре монтирано телеобектив с фотоапарат за по-широките полета. Различни, много разнообразни конфигурации, които хората си правят с всичките кабели отдолу, разбира се, с един джойстик дори си ползваме, не само за видеоигри, ами да контролираме телескоп от разстояние. И може да се монтират няколко камери, едната камера да снима по-надълбоко, другата по-нашироко. Ето тук се опитвам да достигна трети или четвърти етаж на телескопи, които се монтираме в една обсерватория. Един по-голям телескоп, който снима много далечни обекти, един среден и един малък, който пък ще помага за воденето на цялата техника. Само този червен модул, сравним с този малкия черен, същата функция прави, той просто води самата техника много точно, само червения тежи 45 кг от цялата техника и имаме още 40-50 кг противотежести за самата техника да се движи нормално и да не падне. Друг пример е телескоп на катедра астрономия, който се намира много близо до нас в село Плана, близо до Витоша. Видяхме няколко снимки оттам. Ето, камерата е закачена, нямаме възможност да гледаме през телескопа, само камерата може да снима. И, нали, може да отидем до много големи екстремни части, защото в Америка хората и с каравани, и с камиони ходят да правят астрофотография с такива подобни
неща, но лично аз не им завиждам, защото това отнема сигурно един-два дена само за монтиране. Един-два дена за, или няколко дена за наблюдение и още един-два дена за прибиране и да не говорим какви акумулатори им трябват за пускане на подобна техника. Има всякакви варианти. Както казах, доста хора си снимат и от къщи, дори на топло от къщи, на разстояние си контролират техниката в двора, дори в друг град, в друга страна имат възможност да си контролират техниката и да си затворят, като свърши сесията, телескопа. Друго нещо, което трябва да отбележим е шумът, който споменахме одеве. Няколко вида шум има, като термичния шум го видяхме преди малко, случайен шум, нали, той сам говори за себе си, фиксиран шум, които са фиксирани едни бели и черни пиксели, които виждаме на снимките, шум на изчитане на самото изображение и цветния шум от, нали, цветната матрица на фотоапарата. Ето, шумът е по-видим, да кажем, на кратките експозиции и по-малко се вижда на по-дългите експозиции, т.е. трябва да намерим някакъв баланс на заснемане на различните кадри, не много кратки, но и не много дълги. Затова в астрономията ползваме основно два калибрационни кадъра. След снимките снимаме така наречения ток на тъмно или dark, където слагаме капачката на фотообектива или на телескопа и снимаме същата експозиция. Примерно снимали сме по 30 секунди, снимаме няколко тъмни кадъра в 30 секунди дълги и след това ги изваждаме от другите изображения, за да извадим просто същия шум, който има в тях. Друго нещо, което е плоското поле, може би така странно име има, където се снима или небето, или бял фон, или дори аз с бял чаршаф някой път го правя, където се виждат всичките петна прашинки по оптиката и неравномерността на сензора. Примерно имаме винетиране, може би фотографите го знаят, неравномерно осветяване на самия сензор на фотоапарата и с такъв подобен кадър пак се махат тези дефекти. Като ето чипа на една камера, която ползваме, е показано тук как се едно вали върху чипа, валят фотони, фотоните стават електрони и електроните ето се прехвърлят от кофичка на кофичка на кофичка и след това се изчита цялата матрица, докато стигне до SD картата или до компютъра през USB и получаваме след няколко секунди изображението. Два варианта на четене, ето, линия по линия или изцяло, както при модерните фотоапарати, при безогледалните фотоапарати особено, защото там нямаме ето такова огледало, което штрака отпред, първото се скрива и след това тези перденца, две перденца от тефлон минават или много бързо, ако снимката е бърза, искаме малко светлина да влезе, или много бавно, отваря се няколко секунди и след това се затваря. Ето така изглеждат пък астрономическите камери или CCD камерите, които се ползват. Ето един затвор, който се върти и закрива чипа. И отпред имаме и различните филтри, цветни филтри, безцветни, защото всъщност тези камери снимат в черно-бяло. Началото в черно-бяло. Ето и така изглежда. Снимали сме как штраква изведнъж затвора. Виждаме за малко чипа и обратно. Тоест при дългите експозиции трябва да този затвор да е отворен много дълго време и след това се затваря, загрява се. Само ще спомена накратко, може би в дискусията ще го говорим повече, няколко софтуери, повечето са безплатни, вече дори има за различните неща, които правим, дали ще е за инсталация на техниката, дали ще е за контрол на техниката, лично от лаптопа, аз примерно си контролирам телескопа, не ходя до него, ми просто му задавам координати, за фокусиране, за заснемане. Ивайло, който е написал програмата Astrophotography Tool, ще говори за нея и какво може да прави тя. И накрая за обработка. Разбира се, различните софтуери. Има и доста скъпи софтуери, които и обсерватории ползват, и любители ползват. Само набързо няколко примера. Ако искаме да си планираме астрофотографията, искаме да снимаме Андромеда, имаме този апарат,
този телескоп и може съвсем всичките тези параметри да ги променяме и така да си нагодим, че да знаем с нашата техника в момента какъв обект бихме снимали и дали ще влезе в нашия кадър. Такива софтуери наистина са много полезни. Виртуалните планетариуми, които показват какво е небето тази вечер, какви обекти ще се виждат, какво ще снимаме, какво може да снимаме, дали ще залязва, ще изгрява, да контролираме телескопа заедно с този софтуер. Имат безкрайно много възможности такива планетариуми. Стелариум мога да спомена. За телефони Google Sky, Sky Safari, Стелариум. Това са обикновено, които хората ползват. Ето го и софтуера на Ивайло, където в различните части се показват различни неща. Какво сме настроили като експозиция, като параметри, колко на брой кадъра, който последно е излязъл от камерата или от фотоапарата и всички различни възможни опции и параметри безкрайно, които може да променим. Ето и три сурови кадъра, червено, зелено и синьо. Защо? Защото са в отделните филтри са снимани. Нали, видяхме колелото с филтрите. И снимаме в отделните филтри и без филтър. Комбинираме ги заедно в още един софтуер. Слагаме тези калибрационни кадри, които преди малко видяхме. Получаваме един такъв суров обработен кадър. И след малко Photoshop и още малко обработа, подсилка на световете, получаваме ето такова нещо, такава красива мъглявина, но разбира се след много-много заснемане най-вече да получим сигнал, не е след една минута и с доста така обработка. Пример, отново такива снимки на тези професионалните любители, региона в Лебед, тук дори е мозайка от няколко кадъра, т.е. снимано е тук и е сглобено след това софтуерно като една огромна мозайка с много голяма резолюция, като ето ще завърша с отново Андромеда, може би най-лесният обект за заснемане, за наблюдение дори. Вижда се с невъоръжено око лятото. Кадър от 30 секунди и фотосесия с калибрация, обработка и всичко останало от 6 часа. И това е от мен за сега, след малко дискусия. Окей, дами и господа, преди началото на дискусията, само искам да спомена, че аз съм пълен дилетант в областта на фотографията, така че не разчитам на себе си да задам особено интелигентни въпроси по време на дискусията, така че ви призовавам отново на sli.do с хаштаг Castro да зададете вашите въпроси. А сега към нас, освен с Ганчо, се присъединяват и двама наши нови приятели. Това са съответно Ивайло Стойнов. Ивайло, вече както Ганчо спомена, е програмист, астрофотограф и е заедно с съпругата си са разработили софтуера Astrophotography Tool, който се използва за обработка на астрофотографии. Ивайло, ти вече си на сцената, заповядай. Аплодисменти за Ивайло, дами и господа. Към нас се присъединява също Венцислав Крумов, практикуващ адвокат, астрофотограф-любител с дълбоки познания по темата. Гледай там. Така, господа, много интересно хоби имате. Благодаря. Сега на мен ми се иска да започна с... така по-скоро да сундирам вашия ум в опит да намеря един отговор вследствие на една дискусия, която имах с един приятел химик, който когато аз попитах какъв телескоп да купя, тъй като той свободно боравеше и с телескопи, какъв телескоп да купя за детето си, и той тогава каза, не му купувай телескоп, купи му микроскоп, небето е предимно празно. Докато с микроскоп има винаги какво да се види. В този смисъл за всеки един човек, който иска да се занимава с това нещо, вие как бихте отговорили на този въпрос и действително какви са обектите и така, достатъчно ли са те като бройка, така да се каже, за да можем поне да започнем с астрофотография? Ако мене някой му запита този въпрос, аз бих отговорил за какво ще се ползва този телескоп. Mm-hmm. Ако е за детето, бих препоръчал това, което съм купил аз на дъщеря си. Има едни много малки
буквално картонени телескопи, които не ми беше страх дали ще го щупи или не. Това бих препоръчал. Mm-hmm. Ако ще е за снимане, съвсем различно нещо, ако ще е просто да наблюдаваш, бих препоръчал телескопа, който възможно най-лесно ще го извадиш на балкона, хвърлиш един поглед и ще го прибереш. Въобще, лекотата на използване на телескопа е нещото, което отказва повечето любители още на втората седмица. Въпросът е, празно ли е небето наистина? Да, с една дума да. Трудно се намират обекти, които са, Ако ми позволите да дам един пример с числа, дори и газово-праховите облаци, които са нещата, които, примерно, ние бихме снимали и са значително по-плътни части от космоса, притежават плътност на частиците около 10 на 6 частици на кубичен метър. Най-добрият вакуум, който постигаме на Земята, е 10 на, минус, на 10 на 12 степен частици. Значи това е 1 милион пъти по-разреден от най-добрия вакуум. Да, космоса е празен. Космосът е празен. Добре, кои са основните обекти, освен, разбира се, очевидните? Сега ясно е, че аз ако започна, ще насоча своя апарат към Луната, да. Ще го насоча към така, най-близките планети. Има ли други обекти в Слънцето, които, в нашата система поне, които вие бихте препоръчали с тях да се започне? Ако разполагаме с нещо, което не е съвсем рудиментарно, а е приличен апарат. Да, ами примерно да започнем с Слънчевата система. Видяхме планетите Юпитер, Сатурн. Те са много впечатляващи планети, газовите гиганти, mm-hmm. с един Нютон телескоп и с 2-3 окуляра, ако човек си вземе един комплект, може много хубави детайли да види, дори в Марс, когато е по-близо до Земята. Това са основните планети, които може да наблюдава. А пък на Луната може много човек да се разхожда с различни увеличения. И това много радва всички, като я гледат. Тук се появи един така интересен въпрос и това е във връзка с така, твоята биографична, малка биографична справка, която ми беше подадена за теб, Венци, че ти си започнал да снимаш първо с апарат Зенит, който презумцията ми е, че е работил на лента, на филм. То нали така? Как, можем ли да започнем с подобен вид техника, да снимаме с филм, тъй като знаем, сега завръщат се някои тенденции. Астрофотография с филм прави ли се? И ако да, какви са особеностите? Прави се. Аз не виждам практическата необходимост да го направим сега. Едно време просто нямаше дигитални камери, когато аз го правих това в гимназията. Или да е имало, те са били страшно скъпи. Или да ги е имало, те са били неподходящи към него момент. Сега просто не виждам смисъл. И най-ефтиния DSLR, втора ръка, би ни свършил страхотна работа. С китов обектив, 18-55, но един основен статив, който също е доста ефтин, човек може да направи страшно много неща. Дори тези трейлове, които видяхме в началото, тези следи на звездите, оставяме фотоапарата да си снима и става още по-добре. Няма нужда да се връщаме по-назад от назадването към някой фотоапарат втора ръка. Окей. Okay. Вие от каква изходна точка започнахте от гледна точка на вашите познания за Слънчевата система и как и до каква степен вие можехте да я навигирате свободно? Предполагам, че това, което питаме, до каква степен ние трябва да сме така добре образовани астрономически, за да започнем достатъчно нещо подобно? Достатъчно е един бинокъл, една звездна карта и няколко насоки, откъде начални точки. И всеки от там нататък с картата може да разучи съзвездията. Колкото по-мощна техника има, толкова по-надълбоко може да стигне. Но на практика всеки един може да започне, дори само гледайки с просто кой карта. Сега мобилните телефони вече имат градени приложения, които много лесно помагат да се ориентираме какво наблюдаваме. Започваме с звездите, с бинокъла вече по-малките обекти, телескопа още по-далече. И затова има ап вече. Да, има много апове. Да, вече никой не се труди. Окей, Ивайло, разкажи ни малко за този софтуер. Какъв вид обработка всъщност е необходима, за да постигнем този вид изображение, които видяхме тук? Ами, най-важното е да съберем данните. И върху това се концентрира нашата програма, да даде възможност да автоматизираме колкото се може повече целият процес на събирането на данните.
започвайки от фокусирането, намирането на обекта, след това заснемането на десетките и стотиците изображения, които са необходими, за да се постигне една снимка. След това да бъдат организирани по време на снимането, за да може после при обработката да по-лесно да ги, да ги сортираме, да ги обработим. И Сравнително интуитивна ли е работата с този софтуер или не, или е необходимо да си интимно запознат? Стараеме се да е възможно... Опитвам се да ти го продам. Макар че разбирам, че върви добре за сега. Благодаря. За има платена версия, има и безплатна версия, така че всеки може да я пробва без да прави никаква инвестиция. Мисля, че може да автоматизира процеса и на начинаещ фотограф, и на по-напреднал. Да, проблем. Окей, а какви са особеностите при снимане на подвижни обекти? Ако снимаме, примерно, метеоритен дъжд, или снимаме комета, която да, тя се движи много далеч. Метеоритен дъжд е малко грубо, защото ще ни падат камъни на главата. Така, метеорен дъжд. Така, както казах, дилетант. Какви са особеностите, когато снимаме действително обекти, които се движат с голяма скорост, каквито са, например, и Международната космическа станция, един метеорен дъжд? Да, това е доста трудно за самата техника, защото телескопите не са направени по принцип за толкова бързо следене и водене по самия обект. Значи Международната космическа станция примерно, е една точка като самолет, малко по-ярко, но и се движи по-бързо от самолет. А за да я следим с толкова голям зум, ни трябва много, много прецизна техника, много прецизни мотори, които я следят в това поле, за да не избяга. И едновременно на това ни трябва достатъчно чувствителен фотоапарат и камера с бързи кадри в секунди да получим това, което видяхме на картинката. Тоест много такъв баланс трябва да има между техниката. Виж пилотаж. Да, виж пилотаж. За заснемане това е наистина по-екстремната част. Метеорите се снимат доста по-лесно, защото един фотоапарат с статив стига. И първо го слагаме за няколко часа да гледа една част от небето, след това друга и каквото хване. Всъщност те ще са чертички на всяка отделна снимка. Да, композиция от цяла нощ, каквото е снимано, различните снимки насложени и получаваме такъв подобен кадър. Това е бързата астрофотография на следене на обект като космическата станция. Бърза астрофотография също може да се каже, че е снимки на Луната, защото тук снимаме снимки по-бързи от една секунда и снимките на слънчевото затъмнение, където там снимах снимки на една 8000 от секундата и на една 500 от секундата, защото всичко се променя толкова бързо, а нямаме време да си сменим параметрите, да видим дали е на фокус. Нямаме на фокус ли, това е. Просто опускаме и каквото стане. По същество трябва да е автоматизиран, технологично обезпечен процес. Не е възможно просто да се движи. Да, тренирано. Да, дори аз правих лично тренировки на сухо в стаята си, за да видя за 2 минути колко кадъра и колко различни кадъра мога да направя. И след това вече колкото е по-автоматизиран и дори написана програмата за заснемане, колко кадъра, по каква експозиция, толкова по-добре. А кой е най-трудният за заснемане обект? Аз мога да повторя Ивайло, който онази вечер по радиото каза следващия. Това са негови думи. Той може да каже защо следващия. Ами да, общо взето, когато направя една снимка, харесвам си я, качвам я и на другия ден казвам next. Трябва да се подобри и това, и това. Следващия път ще направя нещо друго. Ще пробвам така и затова следващата снимка винаги е по-трудна и по-интересна. Въпросът е, имайки предвид особеностите на небесните тела, например Слънцето, Луната, мъглявини, кое е нещо, което изисква малко по-задълбочени познания, майсторство и прочее? Ами може би Deep Sky фотографията, която ние практикуваме, просто фотографията на по-далечните обекти, като мъглявини и галактики. Там планирането отнема доста време, за да видим в кой сезон ще е оптимално да го снимаме.
Първо, за да не почнем да снимаме обекта ми, той ще залезе след един час. Трябва да имаме достатъчно време да го снимаме, да е достатъчно високо на небето, да сме на достатъчно тъмно място, техниката също да следи след това, нали, основното, батерии да имаме заредени, всичкото си следи и имаме като чеклист за всичко това. На самото заснемане, по време на заснемането с програми като на Ивайло, всичко може да се следим на живо, да променим параметрите на живо, и да събираме и кадри след кадри. И третата част, разбира се, е важна обработката, да видим дали сме събрали достатъчно данни, калибрационните кадри, дали са ни добри, защото снимката може да е шумна, може да е разместена, може всичко да се е случило и трябва да заснемем отново цялата сесия, примерно. И обработката, както той каза, е много интересно, защото с едно око идваме с кадрите, топлите кадри от телескопа, може да ги обработим веднага, може да ги оставим за другия ден, да получим някакъв образ и да си кажем, а, това е супер. На другия ден или след два дена наблюдаваме снимката, гледаме я, не ми харесва така, трябва да е по-цветна или е супер цветна и почваме нова обработка. Имаме примерно 5, 6, 10 варианта на една снимка обработена, както си харесва. Тук аз мога ли обаче в панела за въпросите аз да задам въпрос? Заповядай. Дали по-голямата част от публиката са наясно, що се правят повече от една снимка на един и същи обект, например при снимките на обекти от дълбокия космос? За тук за експозиция ли си говорим за това? Не, просто за експозиция, за броя снимки. И може би тук трябва да спомена, че спецификите на дигиталните сензори всъщност водят до там, че един от най-големите проблеми в астрофотографията е шума. И за да избегнем този шум, правим голям брой кадри, които чисто статистически, използвайки данните за всеки един пиксел, да усредним тая стойност на всеки един пиксел, за да получим колкото се може по-изчистено съотношение между светния сигнал и шума. Затова ни трябват много кадри, затова програмата на Ивайло и други такива програми помагат да се съберат голям брой, еднакви по дължина и по други характеристики кадри, за да може в последствие, както си говорим тук, те кадри да бъдат обработени. И като кажат обработени, това е мръсна дума в фотографията денем. В фотографията на обекти по космоса почти нищо няма да се получи, ако не използваме софтуерите. И неговия конкретно? Неговия конкретно е по-скоро за acquisition и помага по време на помага за много други неща по време улеснява на самото събиране на кадрите. Доколкото знам аз, има някакви функции, ти ще кажеш да си прегледам и изображенията. Да, можеш да ги преглеждаш. Но по-късно те първа започват да се наслагват едно върху друго, да се изчистват оптични дефекти, да се изчиства шума. Фотошопа е последната стъпка. Дори в нас за Хъбъл го използваме същи процес. Да. Да. Дори снимките от Хъбъл са минали през обработка. Да, аз лично суровите данни не са красиви. Обработвал съм снимки в Инстаграм от Хъбъл, би било безотговорно, да. Които са черно-бели, пълни с шум, едни черти са минали така от всякакви петна. Черно-бял кадър много лошо и след това получаваме накрая цветния кадър. Да. Сега тук явно в публиката имаме рядката комбинация между артист и меркантилист. Имаме въпрос, който е насочен към това, има ли пари в цялата работа. Сега ясно е защо го правите, но има ли пазар за астрофотография? Аз не съм изкарал нито един лев до сега. Само харча. Да кажем, че тези по-ярките, по-големите снимки, които показах с десетки часове, са правени от няколко астрофотографа по света, които наистина имат много сериозна техника, лични обсерватории и може би се борят на една ръка тези астрофотографи, които са изкарвали някой лев от календари или от астрофотографии или публикувани някъде общо за това, което знам. Неизбежно да го адресирам този въпрос. Той е малко спекулативен. Ако Земята беше плоска, нямаше ли да е по-лесно да заснемем цялото небе? Интересно. Аз дадах на късо, не съм сигурен как да отговоря вие. 100% и тя е плоска и точно затова ние успяваме да снимаме небето. Окей. Okay. Или и небето може да не съм прав. Кой го... Добре. Малко по-специализиран въпрос. До какво ISO е здравословно да засилваме? 6400? 6400, 10 000 вече имат камерите за тест, за тестови кадри, да кажем, да си видим фокуса, да видим дали обекта е там, е точно в центъра на това, което ще снимаме и след това намаляваме, да кажем,
до 1600, до 2000, новите апарати позволяват доста повече. Колкото по-низкото ISO, толкова по-добре, защото, да кажем, вкарва по-малко шум, но колкото и по-низко ISO и чувствителността, която слагаме на снимката, толкова и по-дълъг трябва да е кадър, за да съберем повече количество фотони, повече количество светлина. Или да компенсираме с повече експозиции. Да. Тук има един много специален баланс. Максималната дължина на експозицията по-скоро се определя хардверно от прецизността на нашата монтировка и от фокусното разстояние, което имаме. Самите зъбни колела или въобще механиката в тези монтировки, които следят небето, имат някаква прецизност и ние, каквото и да правим, не може да я надминим, което би ни ограничило кадъра, би ни дало ограничение, че не може да правим кадри по-дълги от 5 или от 10 минути. Оттам насетне, знаейки какъв обект имаме, аз бих почнал да си играя с ISO-то, да го смъкна колко се може по-ниско, така че все пак в рамките на възможното с моята техника, все пак този обект да се появи. Нали? На 100, на ISO 100 е много хубаво, но сигурно няма се види. Да. Вие, докато практикувате това ваше хоби, изкуство, позволявам си да кажа, използвате ли някакви така DIY неща, нещо, самоделни устройства? Тук имаме конкретен въпрос, който е свързан с така наречен GoTo Tracker. Да. Дали има смисъл от опити с такъв самоделен GoTo Tracker? Мисля, че почти всеки астрофотограф е DIY. В смисъл по света всеки си е направил нещо за него, за неговата конфигурация, видял, прочел по хилядите форуми, страници, YouTube страници, вече има толкова неща, което той да си подобри техниката и заснемането, и всеки от нас си има вкъщи един кашон или един зип с разни неща, експерименти, които е правил, за да си подобри. А за конкретно за GoTo-то, то повечето пъти за по-големите монтировки, по-голяма от тази, е включено в комплекта. Това е смисъл механизма, в който самия телескоп, самия инструмент отива, GoTo отива на обекта, който ще... Има български проект за точно такъв Do Yourself GoTo Tracker, Arduinoscope се казва, който с инструкция, има подробна инструкция какво трябва да се събере като елементи и човек може да си направи GoTo на монтировка, която го няма, за сравнително малко пари. А някаква конкретна препоръка за това какви мотори бихте посъветвали да се ползват? Ами, стъпкови по принцип, но зависи от това какво иска каква е тежестта на телескопа, който ще се мести. Нали? Колкото по-тежък телескопа, толкова по-мощни мотори ще трябват. Окей, добре. Защо сателитите излизат в зелено на астроснимките? Това факт ли е? Може в зелено, може в червено, може в синьо. Видяхме три различни филтъра. Защото тази снимка, която показах одеве, просто сателита... Пътникът е минал в кадъра, когато съм снимал в зеления филтър. И това е нали, едната част от снимката и е останал така в цветната крайна снимка. Това се случва в конкретни ситуации, а не... Тук Ганчо не говори за филтрите в Инстаграм. Да. Филтрите в астрономията. той говори за тези черно-бери астрокамери. Това колело, което видяхме от деве. Които се дадат въобще някакво цветно изображение, трябва да снимаме едно и също нещо в най-грубо казано в червения, в зеления и в синия филтър и в последствие да ги натрупим, защото пак повтарям, камерата е черно-бяла. Този сателит е минал в момента, в който той е бил в зеления филтър. И различните обекти и мъглевините особено имат различно излъчване, количество на излъчване в различните филтри. Видяхме последната снимка, която показах там на мъглевината, която обработвахме накрая. По-контрастно беше явно в червения филтър и видяхме на края на снимката, че всъщност мъглевината беше повече червена. Това го показва. И повечето професионални снимки също се снимат по този начин, по различни филтри с различни цветове, дължини на вълните или още по-тесноивични филтри. Т.е. само в една дължина на вълната снимаме обекта, който ни интересува, защото той всъщност най-много излъчва там. Ти спомена, че снимаш с широкоъгълен обектив 15 мм. Защо е необходимо по този начин да се снимат далечни обекти?
А далечни обекти, не точно, в смисъл с широкоъгълния обектив, може главно да снимаме, нали, няколко съзвездия, Млечния път, като видяхме снимки на Северния полюс, там както се въртят звездите около него, таймлапсове, много подходяше за таймлапса, метеори, да, оставя се фотоапарата, снимат се, каквото влезе в него, колкото е по-широк обектив и колкото е по-отворена блендата, толкова повече количество информация и светлина ще влезе за единица време. Mm-hmm. Това е голямото предимство и това е по-лесната, да кажем, астрофотография. Всички почват с един фотоапарат и статив. И е много леко да се транспортира, не е една кола багаж. Да. Споменахте за шума, който в последствие се изчиства чрез някакъв вид обработка. Конкретен въпрос имаме за някакъв софтуер, който да препоръчате. Да, конкретно. Този, който показах и е безплатен, след като имаме всички сурови кадри, снимаме в RAW, това може би забравих да го кажа, снимаме в суровите кадри, в RAW формат, който е фотоапарат и марка, не снимаме в JPEG, в RAW формат, за да имаме пълната информация на това, което снимаме. Пускаме тези кадри в този софтуер, пускаме и калибрационните кадри заедно и той си знае как да ги обработи, как да ги подреди. Mm-hmm. Софтуера се нарича Deep Sky Stacker, т.е. стакваме изображение, наслагваме ги едно върху друго, като палачинки и става после една голяма дебела палачинка и това е крайния кадър и подложките са калибрационните кадри, които казах. Окей. Okay. Как се постига толкова прецизен фокус, когато се използва фотоапарат, господа? Ами, трудно. Много трудно. Общо взето, добрият фокус се постига автоматично. Трябва да се анализира изображението, да се следи размера на звездата и когато той стане най-малък, тогава сме на най-добрия фокус. Програмно това става най-лесно, защото човешкото око, гледайки монитора, не може да фане толкова много нива на сивото или на цвета, докато математически алгоритъм може да определи кога звездата става най-малка. Но за любителите най-често използвания метод е да се сложи една маска, специална пред фотообектива, маска на Бахтинов, която прави ни три специфични лъча, които, когато се напаснат, лесно се виждат. Тогава фокусът е най-добър. Да. Говорейки пак за фотоапарати и обективи, най-основната конфигурация, ако имаме, например, една далечна лампа, далечна светлина, зависи къде сме, разбира се, фокусираме по нея или една много ярка звезда. Ако си знаем малко небето, най-ярките звезди също фокусираме на нея, опитваме се, както Венци каза, с двата пръста, назад-напред, докато е много малка звездата. Друг метод може да се ползва, примерно, конци или примерно рибарска връв, която се прави едно като кръст и с този кръст, колкото е по-тънък кръста на самата ярка звезда, която наблюдаваме, толкова повече сме на фокус. Значи или работим с скъпа автоматизация, или работим с рибарска корда. Да. Така ли? Това не, то не е нужно да е скъпа автоматизация, просто yourself. Да има програма, която да ни казва кога сме стигнали добре. Дали безплатната версия на астрофотографито, софтуера на Ивайло, има тази функция. Така, да. Така, чудесно. Добре. Ако хипотетично Бетелгозе, това Битълджус, избухне в свръхнова, за колко време може да реагирате, да съберете техниката и да снимате това once in a lifetime събитие? Под 30 секунди, защото обикновено на такова разстояние ми се намира фотоапарата. Ако тя избухне, ще се вижда и с просто око, така че първата снимка би била с фотоапарат. Да, с фотоапарат остатива. Ето няма смисъл се бързо. Оттам нашетне вече дълго. Ще имаме седмици, месеци да си снимаме. Да, това да. Дори през деня най-вероятно. Някой обаче сложи, да, ето това е сложи маската едно от любимите неща ето, на това е маската, на фотографите. Да. Когато централният лъч застане фъглоповящата, тогава имаме перфектен фокус. Колкото е по-тънко, да. Всъщност. Браво, че това го гугълнаха или не знам. Браво. Това всъщност един любител от Русия преди 10-15 години се сеща, че отпред една маска с направени отвори по специфичен начин образува такъв diffraction pattern, независимо дали е на сензор или на окуляра, който пресекат ли са тези три черти, винаги сме постигнали перфектния фокус. Mm. Нещо сходно използва и на Ивайло софтуера. Сходно, не също.
Окей, отново много конкретен въпрос. Хората се възползват нали, да получат конкретни съвети за това как да снимат. Може ли с стакване на много снимки с къса експозиция без въртящ маунт да се избегне блърването на звездите, което се получава с една дълга експозиция? Абсолютно. Да, просто кадърът ще се намалее, защото част от звездите ще излезат от него, други ще се появят и ще остане само сечението на това общо множество от кадри. Mm-hmm. Тоест, ако снимаме прекалено дълго, в един момент част от кадрите ще бъдат изхвърлени. Но така и започват хората с малки кадри, 20-30 секундни кадри, и стакват и получават пак повече детайли, отколкото един. Окей. Тук имаме човек, който е скептичен по отношение на стъпковите мотори. Няма ли да причинят микровибрации, които да обезмислят дългата експозиция? Не, те са малки стъпките, не са толкова големи. По принцип, използват се стъпкови мотори във всички монтировки. В повечето, да. В момента има и нови технологии, които са вкарали и без такива стъпкови мотори, където там воденето е почти безкрайно. Direct drive, но те вече все още са твърде скъпи. Доста скъпи, да. Човек не може да си ги позволи. Не е за всяка техника, те са за по-големите и телескопи. Има такива монтировки инсталирани, прямо нарожен. По принцип, мотора не е хванат директно за телескопа, т.е. с червяшна предавка, така че стъпките се получават малки. Малки стъпки, но постоянно и не се получава на завъна. Не задам въпрос, който никога не съм очаквал, че ще задам, между другото. Едвам ги артикулирам, но окей. Какво е палитра на Хъбъл и защо са подбрани тези цветове? Кой иска да го вземе? Ми кажи. Палитрата на Хъбъл е, значи, кадрите се снимат пак черно-бяли, с различни филтри. Обикновено в три части на спектъра – сяра, кислород и водород. И в лабораторията на Хъбъл са избрали да дефинират как всеки един такъв филтър се отнася към червено, зелено и синьо, за да получим цветно изображение. И се реши, че точно подредбата на сярата беше в червено. Кислород синьо. Кислорода синьо и водорода остава зелен. На водорода просто му зачисляват жълт или зелен цвят, нещо такова. Някой път правят просто и микс, се сметнали, че се получава най-красиво като изображение. Ние по принцип не ги виждаме тези частоти на вълната, така че за нас няма нереален цвят. Да, защото и дори ние да просто сме, не го виждаме. Дори да сме на място, ето до тази мъглявина, няма да виждаме тези цветове реално. Окей, всъщност синьо-зелената е в палитра на Хъбъл. Това, което каза Ганчо, Това, което каза Ганчо, е основната причина, поради която най-вероятно ние сме се хванали всичките да снимаме, защото гледаш изображението на това чудо. Това е The Pillars of Creation в мъглявината Орел. Представяш си го това, поглеждаш през телескопа и то не се вижда буквално. Някакво черно-бяло размазано. В най-добрия случай е черно-бяло и дори да е черно-бяло е някакво петно, все едно, че нещо се замазва на телескопа. Затова ние сме се хванали да снимаме вероятно всичките тук. Да. А и другите хора от да публика, които се говорят, за да видим нещо повече на това небе. Да. Добре, конкретни места в близо до София, откъдето да започнем? Някои от снимките, които показах, са снимани близо до село Плана, Железница, които са близо тук до Витоша, само на 35 км от София. Това, което ни помага там е Витоша скрива София от светлиното замърсяване, от влагата, от мъглата. И там дори някой път е и по-топло, да кажем, от София. И по-спокойно, няма вятър, няма много влага. На плана винаги сте дал. А кои са най-странните места, на които сте снимали? В пустинята в Абу Даби. Окей. 42 градуса в 12 часа през нощта, пада до 38 до към 6 сутринта. Не ти се стои навънка, въобще по никакъв случай. Между Брезник и Трън. То също си е опасно. Между другото, наистина, този район е доста тъмен, сравнително близо до София на около час път. Друго място, което е в посока Пловдив, Суевци, Костенец, там също има Арабаконак. Да, подходящи места, сравнително близо до София. Да. И
винаги може да се започне от Витоша. Нали, за първоначални проби, първи снимки, Витоша е доста подходящо място. Да, yeah, Витоша можем да тръгнем. Ами, господа, ние нямаме повече въпроси, освен да ви благодаря за това, което правите. Отново благодарение на вашата работа, ние можем да видим всички тези изображения, които така ни вдъхновяват и ни радват естетически, духовно и по всякакъв друг начин. Благодаря ви за това участие. Ако хората имат някакви въпроси, вие имате уебсайт, нали, на който могат да се видят фотографиите. Остро Крумов, страничката ми във Фейсбук. Да, съответно, софтуера може да го плъкнеш да. Още веднъж. Как беше сайта? www.astrophotography.app. Чудесно. Може да реферирате и към сайта на Рацио, там цялата тази информация присъства. Имаме и линкове към сайта на Венци и към сайта на Ганчо, където може да разгледате допълнителни фотографии. Презумпцията ми е, че там имаме контактна информация. Ако имате някакви конкретни въпроси, сигурен съм, че те са готови да ви менторстват без пари. Защото така се прави. Няма пари в астрофотография. Благодаря ви още веднъж, господа. Мерси много. Благодаря. Окей. Дами и господа, преди да се разделим, само няколко последни думи. Първо, с огромни благодарности отново към нашите партньори от StreamerBG, които стримваха това събитие на живо, с високо качество, за разлика от нашите аматьорски опити да го правим. Така че огромни благодарности към Streamer, страхотни професионалисти и хора. Аз имам тук едно кликърче, за да ви покажа кои са следващите ни събития. 17 март ще си говорим за кърлежите кръвопийци. Отново се срещаме с Огнян Миков, който е специалист-паразитолог. Преди е правил също събитие с нас, в което сме говорили за комари. Сега в предстоящите сезони, мисля, че темата е много актуална. Много интересни същества. Отново на тази сцена в 19 часа свободен евент. Тук са ни останали по-малко от 30 билета. Това събитие е с фокус върху мозъка и за така, историята на нашите изследвания върху мозъка. Матю Коп е биолог от университета в Манчестър, написал една фантастична книга по темата. Ако мозъка и съзнанието са теми, които са ви близко до сърцето и са част от вашите интелектуални интереси, съветвам ви да сте един от останалите 30 човека, за да си купите билети. Събитието е отново на тази сцена на 24 март. Ако искате да слушате разговори с хора като Ганчо, Венци, Ивайло и всички други, които сте срещали на наши събития, или просто се интересувате от наука, може да ни слушате и на Рацио подкаст, в случай, че подкастите са ваше нещо. Отново ви приканвам да посетите нашия уебсайт, където може да видите календар на всички научни събития, които се случват в България. Имаме си магазин с страхотен мърч, имаме си нюзлетър с така, научни новини. Може да ни следвате във Facebook, пак по инерция Instagram, работим по въпроса, за да се случва това. И най-важното може да видите кои са следващите събития, които предстоят. Искаме да благодарим на всички тези хора, които правят възможни тези безплатни събития като това. Ако искате и вие да ни подкрепите и за сега си нямате кауза, която да подкрепите, смятам, че популяризацията на науката е една добра кауза. И се стараем да сме симпатияги, така че patreon.com/RACIOBG. Така всяко левче ни е от полза. Говорейки и за левчета, прибягваме и до други малко по-конвенционални стандартни мерки. Горе има кутия, в която също, ако сте харесали това събитие и ако искате да имате възможност да посещавате и други подобни безплатни събития, може да ни подкрепите и по този архаичен начин. Това беше всичко от нас за тази вечер. Искам да ви благодаря, че бяхте с нас и се надявам да ви видя и следващия път. Мерси много. Хубава вечер. Чао.